Когато следователят започва да изважда показанията на твоите приятели, на пишеща машина, написани, очевидно с техния подпис, тогава става много, много тежко. Защото ти виждаш, че те фактически са казали частично и напълно преразказали някои от разговорите си с тях. Потвърдили са тезите на следователя. И е много тежко да се опитва човек да ги отрече. Но аз ги отричах, въпреки всичко. Да, аз понеже смятах Любо че се придружава от щастие. Че върви с ръка за ръка. Понеже когато работихме, той беше за мен като идеален човек. Нали? Доктор Захари Гешаков, психиатър, приятел и колега на Любомир Канов. И казах на моя приятел, поета Иван Методиев, че са арестували един щастливец. И Иван ми каза, ти ми даваш една много добра идея, и написа стихотворението "Щастие". Даже аз помня тази част, която беше свързана с Любо. Щастие ли? Каза детективът. Щастието е вече заловено. И в момента дава показания. До началника на затвора в град София. Приложен изпращаме ви препис от присъда номер 19А, влязла в сила на 20 юли 1977 година, с която Любомир Младенов Канов е осъден да изтърпи 1 година и 6 месеца лишаване от свобода при строг първоначален режим. На основание на член 8 и член 157 от Закона за изпълнение на наказанията, изпълнете присъдата. Председател районен съдия. Подпис не се чете. Така че който е минал през Държавна сигурност, през нейните килии и през нейните методи, в някакъв смисъл не е напълно същия. Аз бях в това състояние и дълго време боледувах, може би не съм се излекувал напълно от това. Това е тотално разрушаване на вярата в човека. Човек, който е видял злото в неговото абсолютно измерение, губи завинаги доверие в човешката природа, в човека, в доброто в човека. Уважаеми другарки и другари, драги съотечественици! Одно през реки и морета, през меридиани и държавни граници, по нашата планета шества новогодишната нощ. Извършва се безкрайната смяна на годините. Тази нощ човечество посреща новата 1978 година. Нека тя бъде мирна, плодородна, щедра и щастлива за социалистическа България. Нека донесе на всички вас крепко здраве, успехи в учението и в труда, сбъдване на мечтите и плановете. Да ни е честита новата 1978 година, скъпи братя и сестри! Процеп дъжд вали, водата в нивката прелива. Няма радост, няма и пари, бурканът след е празен огъде. Прилича на затвор, апартамент с лучи към заден двор.
авансът се топи, а до заплата има още дни. Чиста проба, втора класа сме, нали? Разбери, така е тук на 10 стрит. Така се живее на 10. В затвора, при срок режим на изтърпяване на наказанието, имах право на свиждане всеки 3 месеца поведнъж в контролирана от камери зала с милиционери през стъкло. Това беше което имах, и едно писмо месечно. Тези привилегии, разбира се, често се отменяха, ако управата на затвора считаше, че затворника не е имал добро поведение. 10 стрит, в замръзналата утрин, събуждам се и се тревожа. Излиза вън и няма рози, трамваят е червен и грозен. Живяхме за какво? Захвърлени в забутано село. Как да избягаме? Да се спасиме твърде късно е. За нас отдавна знам, това няма шанс. В живота се оказва, че уроците трябва да научиш сам. Би могъл да получиш някаква помощ и съвет, но този съвет е често грешен. Единственият начин да живееш своя живот е да правиш своите грешки и да правиш своите постижения. Не съм никога успявал да получа смислен съвет от други хора за посоката на моя собствен живот. И не го и препоръчвам. Човек трябва да извървява пътя си самичък. Любче, сине мой, ето, че се намирам в Стария Хисар. Не се загубих. Този път късмета ми проработи. Още на Подуенската гара срещнах една жена, родена 18-та година. Добър водач беше. Аз се облегнах на нея и така тя ме водеше навсякъде. Сложиха ни в една стая, заедно ходим на храна, за вода и да разглеждаме града. Тук времето беше великолепно до вчера, а сега почна да рами и е облачно. Майка му, тя беше доста така бойка жена и не се оплакваше, не хленчеше, смяташе, че той ще се справи. И така беше. Тя просто никога не го прие, тя не можеше да го приеме това нещо като истина. Носеше му там разни неща. И как се чувстваше? Общо взето го оплакваше, като всяка майка. Отиде ми детето. Едното на единия край на света, другото в затвора. От самото начало целта на репресивната машина е да те прекърши, да щупи твоята съпротива. От самия момент на арестуването ти си разсъблечен гол, унизен. Веднага трябва да разбереш, че нямаш никакви права. Че ако ти си бил външен роб, преди това сега си ЗК, ти си вътрешен роб. Съобщавам ви, че лицето Любомир Канов е освободено от Старозагорския затвор поради изтичане на срока на наказание. Същия се е установил на стария си адрес и в момента е без работа. Предлагам да възобновим наблюдението над обекта. Подпис не се чете.